Добро утро с Посвета у нас в 9 сутринта. Държавен вестник обнародва решението на Централната избирателна комисия за състава на 45-то Народно събрание. Пред медиите президентът Румен Радев каза, че след това ще издаде указ за свикване на парламента. Той заяви още, че изчаква преговорите между партиите за сформиране на правителство. ГЕРБ вече дадоха да се разбере, че са готови с предложение за кабинет. Останалите партии направиха заявка за подкрепа на правителство с мандата на Има такъв народ. За сега оттам коментираха само, че има процедура, която ще спазят. Правителството на ГЕРБ, което те заявиха, че са готови да излъчат, няма да дублира сегашния кабинет. Това заяви в денят започва Георг Георгиев, без да конкретизира имена. Партията ще преговаря за подкрепа в новия парламент. Той отново потвърди, че са готови да осигурят мнозинство на правителство, излъчено от Има такъв народ, ако техния мандат не получи подкрепа. Бяхме пределно ясни в своето намерение стабилността да бъде водещия фактор, който да навигира сформирането на следващото мнозинство и съответно избирането на българско правителство. Така че и тук малко двойственият начин, по който бе разтълкувана нашата подкрепа, не бе съвсем правилен. Тъй като ние казахме да, готови сме, ако втората политическа сила, да кажем, реши да изпълни мандата, да дадем своята подкрепа за тяхната програма, за това да има мнозинство в парламента. И към здравната тема. 3122 са новооткритите случаи с коронавирус за 12 април. Това показва данните за разпространението на заразата в страната. Направени са над 17 400 теста. Това означава, че 18% са положителните проби за последното денонощие. Броят на хоспитализираните с COVID-19 пациенти е малко под 10 000 души. От тях 776 са в интензивни отделения. Излекуваните са 3098, а починалите 201. Поставени са 7330 ваксини, с което общият брой на хората получили първа доза достига близо 580 000. Втора доза е поставена на 114 644 души. 19 200 дози от ваксината на AstraZeneca пристигат в България. Най-ясно ще бъдат ли разпределени за РЗИ-тата в страната, след като здравният министър Костадин Ангелов вече обяви, че се обмисля изтегляне на ваксината заради слабия интерес към нея. Разбираемо е искането на пациентите да се имунизират с нещо, срещу което няма толкова приказки. Това каза пред БНТ доктор Гергана Николова. По думите и вакцинираните с AstraZeneca в практиката и са проявили единствено висока температура като симптом след имунизацията. Според нея, личните лекари са подбирали внимателно тези, които си поставят тази вакцина, въпреки че доскоро тя беше единствената, с която те разполагаха. Заради това сме правили списъци, заради това сме подбирали пациентите, затова сме поставили ваксината на тези, при които е удачно нейното поставяне. Имам над 40-50 вакцинирани, слава Богу, при моите пациенти аз освен температура не съм наблюдавала нищо друго като странични проявления. Може би и това, че тази ваксина, за разлика от другите две, с които сме работили, водеше до покачване на температурата, обща слабост, отпадналост, самото усещане за това, че си болен след вакцинацията, създаваше така и една тревога в пациентите. Правната комисия и Комисията по здравеопазване в Европейския парламент ще обсъждат предложението на Европейската комисия за създаване на зелени вакцинационни сертификати. Очаква се те да влязат в сила до началото на лятото и да улеснят движението в рамките на Европейския съюз. Сертификатите ще съдържат информация дали дадено лице е вакцинирано срещу COVID-19 или има антитела след прекарана болест или отрицателен тест. Евродепутатите ще обсъждат днес въпроса за защитата на личните медицинските данни, които ще бъдат използвани в сертификатите. На последното си пленарно заседание Европейският парламент се съгласи да разгледа предложението на Еврокомисията по ускорена процедура. За да влязат в сила сертификатите, трябва да бъдат одобрени от Европарламента и от Съвета на Европейския съюз. Стрелба в гимназия в Ноксвил, Тенеси. Застрелян е ученик и е ранен полицай. В ранния следобед сигнал за въоръжен мъж е получен в местния полицейски участък. Пристигналите на място служители на реда намират младеж с огнестрелно оръжие в една от туалетните. Той отказва да се подчини на заповедите им и започва да стреля, като ранява полицай. Негов колега отвръща на огъня и стрелите се оказват фатални за младежи. По-късно става ясно, че той е ученик от гимназията. От началото на годината още 4 ученици са загубили живота си при инциденти с огнестрелно оръжие.
Убийството на чернокож от полицията в Бруклин Сантър, северно от Минеаполис, което предизвика бурни протести вчера, е станало случайно. Полицията призна, че техният служител неволно е извадил срещу жертвата боен пистолет вместо електрошоков. И за финал, 12 магеланови пингвина бяха пуснати в океанските води край Сан-Клементе-дел-Туйо в Аржентина. Птиците са открити изтощени и недохранени и в продължение на месеци са се възстановявали в местен рехабилитационен център. Заради липсата на пара, пингвините излизат на брега, за да могат да поддържат телесната си температура, обясняват зоолози. Пингвините чинно позираха за снимка с екипа, който се грижи за тях преди да заплуват към свободата. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди и прогнозата за времето с Владимир Ковачев.